Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите ето тази машина. Така, първо изкопавате 4 квадратчета, ето така. Слагате 4 редстоун торча, не по стените, ами така. Слагате бутала, които не са лепкави. От тук така слагате редстоун. Тук така и слагате на 3, защото според мен се получава по-готино, като по-бавно се движи купчето. И навсякъде правите така. Така, ето. Ето. Машината е готова. Ето, само слагате каквото и да е купче без лава и вода. И бедрок. И ето. Това беше от мен. Довиждане. Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите ето тази врата с две ръчки. Дърпате тази и се отваря, дърпате тази и се затваря. Ами, момент само да намеря место. Може би ето тук. Ето, слагате два лепкави пистана. Така от двете страни. Купче, отдолу редстоун фако и виждате как момент, само това съм го сложил с едно напред без да искам. Така слагате тук и тук и трябва да имате две квадратчета свободно пространство, където ще бъде вратата. Така, сега трябва да направим двете ръчки. Така слагам така по две квадратчета и от двете страни. Тук едната ръчка, тук другата. Сега и дърпам обхвата от двете ръчки, ето така. Сега ще ви покажа как си направите системата за двете ръчки. Ето така. Тук ще трябва да заобиколите с едно. Ето така. И тук дори даже може и така да го направите. Ето така даже с едно по-назад, за да ви е по-удобно да си направите тази система и ще започна от тук. Ето така. Слагате 3 купчета така и 2 ето така. Сега слагате тук 3 редстоун торча и 2 отгоре. Тук един и тук един. След това слагате редстоун тук отгоре и тук е така на двете места, без тук по средата, извинете. И ето така. И вкарвате обхвата така. Но не трябва да го приближавате, а да бъде изваден отвънка и е така да се вкарва пряко. След това, това е общия обхват от двете. Значи, първо слагаме тук. Само че така, защото ще ми трябва да сложа един редстоун репитър и докато го пренасям до другата страна. Сега момент само да изкопая дупката. Ето така. И ето като сме пренесли обхвата, вече тук трябва да сложа един репитер, защото няма да стигнем, че сигнала от там. Така, и ето така, ако искате можете да си го прикриете, аз ще го прикрия. И ето. Дърпате ръчката, дърпате другата и вратата, както виждате, се затваря. Надявам се да съм помогнал. Това беше от мен. Довиждане.